Здравейте на всички. Здравейте на всички! Здравейте. Да. Мы хотели вам рассказать о новостях в нашей школе. Искаме да ви разкажем за новите неща в нашата школа. Да. К нам приехала Елена Король со своим новым направлением и семинаром. Всех приветствую. Привет на всички от Елена Карол. Тя е при нас и доведе в България нови гледни точки, курсове и семинари. Это крайняя сакральная система и энергетические каналы. Крайносакралната система и обединена с енергийните канали. То есть это западная анатомия и восточная энергетическая система. Или западната анатомия и източната енергийна система. Елена сейчас вам подробнее расскажет о своем направлении. И Елена сега по-подробно ще ни разкаже за нейното направление. Могу я тоже скажу. Исках, тъй като курса стартира днес, и можете да видите и в страницата част от входящата лекция, но наистина интереса при колегите е много голям. Ние всички сме изключително впечатлени от първия ден с нетърпение за следващите. Така че Елена сега ще разкаже подробно. Да, мы сегодня строили карту индивидуальную, поэтому все сегодня были заняты. Днеска започнахме да построяваме, да разглеждаме своите собствени индивидуални карти, да опознаваме по-добре себе си. И всички бяха много въодушевени. Хорошо разобраться в себе и потом уже начинать разобраться в своих пациентах. Защото е по-добре първо да се опознаем себе си, след това да започнем да опознаваме своите пациенти. Мы с доктором Ероховым провели такое исследование. С доктора Ерохов проведохме изследвания о том, как краниосакральная терапия обозначалась в текстах древних китайских источников. Как краниосакралната терапия я има и съществува в текстовете на древни китайски източници. И даже у нас был спор, что родилось раньше, яйцо или курица. И ние също влязахме в спора, кое първо се зароди, яйцето или кокошката. Сазерленд или китайцы. Съдърланд, който създава краниосакралната терапия, или китайците. Они там тоже упоминали сосуды головного мозга и крестец. Там те също споменават съдовете на главния мозък и сакрума, мембраните, диафрагмите. И все кости. И всичките кости на черепа. И поэтому мы начали исследование свое и провели ряд экспериментов работы с точками на костях Черепа. Затова и ние започнахме своите изследвания и правихме редица изследвания за работа с точки енергийни върху костите на черепа. И услышали, still point, оказывается, можно уловить еще и не только в общей кости, но и в точке. И се оказа, че still point ние може да уловим не само в цялостно в отделните кости, а в конкретни енергийни точки на самите кости. Поэтому мы назвали лозунг этого семинара still point in the point. И затова ние нарекохме лозунга на този курс семинар Still Point или Point. In the point. In the point. Still Point в точката. Да, в точке-то. Да. Всех, кто интересуется объединением, интеграцией, усилением своей практики, облегчением своей практики. Всички се интересуват от разширяването, задълбочаването на своята практика, както и в облегчаването и по-бързите резултати от своята практика. Мы приглашаем на этот семинар уже в декабре. Каним ви на този курс, който ще повторим в декември месец. Я, например, не ожидала о том, что в Българии есть такой интерес к этой... Октомври месец. Октомври, да. Октомври будет еще один раз первый. Да. Ще го повторим в октомври месец, а декември ще направим второ ниво. Мы зовем всех еще раз на этот семинар. Елена Карол е учудена за големия интерес в България, но ние в България имаме много традиция на работа с енергии, много наши лечители
които използват енергията и всъщност интереса в България и много опитни хора има. Така че Обязательное условие в ощущение вообще краниосакрального ритма. То есть задължителното условие за участието в този курс човек да е преминал обучението в краниосакрална терапия, И първо, второ ниво. это базовый курс, начальный. И даже, въпреки че той е надграждащ на базово ниво краниосакрална терапия, това е само началото. Я в своем курсе поднимаю вопросы, как это узнать предрасположенность по карте, то есть индивидуальное нарушение, индивидуальное найти. В този курс обръщаме внимание да намериме, да узнаеме различните предразположености на човека по неговата карта, с какво идва той, Создать индивидуальный подход. Индивидуальный за подход. да може още по-добре терапевта да създаде своя индивидуален подход към всеки отделен клиент. А Роман уже на своем последующем курсе, продвинутом, покажет диагностический способ, Инструментарий. Доктор Роман Ерохов ще покаже след това на отделен курс още диагностични методи, диагностичен инструментариум, пульсовую диагностику, която се съчетава с енергийна краниосакрална, и това е пулсова диагностика. Константин Владимирович Шарапов тоже в октябре месяце будет проводить семинар боли, люмбальные боли с позиции западной и восточной медицины. Константин Владимирович Шарапов също в октомври месец ще пристигне за първи път при нас и ще проведе неговия семинар болки в лумбалната област, но също от гледна точка, от позиция интеграция на Запада и Изтока. Западната и източната медицина. Он работает в этой концепции уже давно, совмещает восточную философию подхода и западную научно-исследовательские клинические резултаты и базу. Той с този подход работи дълги години, съчетавайки източната философия и подход заедно с западните изследвания, клинични, научни изследвания в своята практика. И наши семинары вы можете посмотреть на нашем сайте. Нашето разписание на курсовете можете да намерите и в нашия сайт, на страница, остеопат.bg, също във Фейсбук страницата ни Източноевропейска школа по остеопатия в България. И также в конце года будет очень интересный семинар по крупным суставам и остеопатическому лечению. Както и към края на тази година ще имаме още един много интересен курс за големи стави и остеопатичния подход и лечение към тях, който води доктор Игор Вороненко. И сега аз искам да помоля доктор Вороненко малко повече да разкаже за големите стави, защо са толкова важни. В началното ниво на обучение по остеопатия ние учим структурна остеопатия, която също доктор Вороненко, който остеопат е ортопед-травматолог също така. Той води тези модули. И защо, въпреки че ние в структурна остеопатия минаваме през всички структури и стави, имаме допълнително и отделно курс за големи стави. Ну, во-первых, структуральная остеопатия является базовым семинаром. Это начало остеопатии. На първо място, структурната остеопатия се явява базов семинар, който е като началото на остеопатията. Да, он захватывает весь опорно-двигательный аппарат, включая мелкие, большие суставы, их связки, мышцы, сухожилия. Той обхваща цели опорно-двигателен апарат, включвайки всички кости, стави, включително и сухожилие, мускули. Взаимную связь между собой. Взаимовръзките помежду им. Что включает в себя постуральную составляющего нашего организма. Което включва в себе си и постуралната система на нашия организъм. Да, если опорно-двигательный аппарат выходит из строя, выходят как и крупные, так и мелкие суставы. И опорно-двигателният апарат, ако излезе от строя, това въвлича след себе си както малките, така и големите стави. Да, в целом захватывается весь организм и его взаимосвязь.
Като цяло, в тези дисфункции се улавя целият организъм и взаимовръзките в Да, него. а почему есть отдельный семинар по крупным суставам? А защо имаме отделен семинар за големи стави? Да, потому что крупные суставы – это основа, это база нашего организма, на чем все стоит. Защото големите стави, това е основа и база на нашия организъм и всичко останало се крепи Да, на тях. они берут на себя огромную нагрузку в связи с давлением со стороны внутренних органов. Те трупат върху себе си голямо напрежение, както от страна на вътрешните органи. Да, и крупный сустав, такой как, пример, тазобедренный сустав, несет на себе основу позвоночник и голову и верхний пояс. И големите стави, имайки предвид тазобедрени стави, носят върху себе си целия гръбнач, както целият гръбначен стълб, така и главата и целият горен пояс. Да, Квадрат. своими крупными связками он вынужден держать, как говорится, оборону нашего организма. И чрез своите големи здрави връзки той трябва да удържи, я не знаю оборона, но Защита. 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 той, Защита да, и опора нашего организма. значи той трябва да удържи и да защити. Той се явява и опора, и защита на нашия организъм. Да, крупный сустав рассматривается как целостная система и как отдельная система, как отдельный орган. Големите стави се разглежда както цялостна система, така и като отделен орган в нашия Да, организъм. есть техники конкретно локально на связочный аппарат любого крупного сустава, как плечевой сустав, так коленный, так и тазобедренный. Имаме отделни техники, както за раменни, така за тазобедрени, така и за коленни стави. Да, как вот наша коллега Елена Король использовала технику Виспред в своей работе, так и здесь она присутствует в работе с связочным аппаратом крупных суставов. Както нашата колежка Лена Карол използва техники Виспред в нейната работа, така тази техника също ще използваме за работа с големи стави. Да, и с точки зрения классической структуральной остеопатии. И от гледна точка на класическа структурна остеопатия. Да, поэтому приглашаем вас и на этот семинар. Будет много интересного, полезного, как дополнение к структуральной остеопатии. Затова ви каним вас и на този курс. Ще бъде много интересно, полезно, ще облегчи вашата работа като допълнение към структурната Да, остеопатия. плюс с точки зрения классической ортопедии. И също така от гледна точка на класическата ортопедия ще разгледаме нещата. Да, как рассматривается, когда есть у нас травма, перелом или воспаление того или иного сустава. Как разглеждаме нещата, ако имаме травма, счупване или възпаление на една или друга става. За участие в този курс курсистите ни трябва да са преминали структурна остеопатия минимум, тъй като това е в по-напредналите нива на нашата програма. Кроме структуральна остеопатия, нужно еще какой-то минимум базовый есть у студентов? Ну, минимум это структуральная остеопатия, висцеральные, миофасциальные цепи обязательно. То есть это основа. Тоест тези от вас, които искат да се включат в големи стави, трябва да са преминали минимум базата на структурна остеопатия, миофасциални вериги и базата в висцералната остеопатия. Да. Спасибо большое, благодаря. Приглашаем вас на новое направление. Приглашаем вас на основное направление в болгарском филиале. Каним ви в новите ни направления, каним ви в основните ни направления. Да, а также у нас в ноябре довольно-таки интересные будут еще новинки и семинары для детей новорожденных и для беременных. Също така в ноември ще имаме отново
курсове и за детска остеопатия И остеопатическое сопровождение беременности. и също така обучение за работа с бремени, остеопатичното съпровождане по време на този толкова специфичен и ценен момент, А бременността. еще отдельно таз. Чакаме с нетърпение. Доктор Вороненко създал е Авторский семинар. авторски курс отделно за таза. Знаем, че таза наистина е толкова Мужской, женский. специфичен, важен, търпи върху себе си натоварвания както от горната част, така и от долната част на тялото и той, особено в днешно време, в този стресов начин на живот, тазовете трябва да са ни доста по-стабилни, за да сме адаптивни, да устоим и да продължим хармония въпреки различните обстоятелства. Чакаме Нет тази. предела совершенствованию Няма предел за усъвършенстването, своего опыта, своей практики. свои опити и практики. Още доста нови неща сме подготвили. Ще можете да ги видите, както казахме, и в страницата като събития и в сайта ни. Така че ние сме на гребена на вълната и очакваме който иска заедно с нас да се движим в развитието и в пространствата. Благодаря. Благодаря. Благодаря ви, очакваме ви. Да.